270 хиляди лева са отпуснати за ремонт на 30 стаи в сградата на училище Христо Ботев в Разград, където ще се настани от следващата година природо-математическата гимназия. Това съобщи на пресконференция кмета на общината доктор Валентин Василев. Целевите средства са за обновяване на покрива, къртене на стени, шпакловки, боядисване и ремонт на пода. Сега е местото да благодаря на министър Владо Горанов, да благодаря на министър Вълчев за разбирането, което проявиха към нашия проблем. С радост мога да ви кажа, че преди малко имаме преведени 269 509 лева за математически гимназия за преместването и настаняването в друга сграда. Припомняме, че природо-математическата гимназия академик Никола Обрешков от дълги години се помещава в сградата на основно училище Васил Левски, тъй като не разполага със собствена база. Количествено-стойностната сметка, която е направила училището, е в размер на 350 хиляди. Мисля, че вече е ясно на всички. Тя е изпратена от тях в Министерството и тази сума от 269 509 е цялото КСС без ДДС. Т.е. цялата сума, която са поискали, им е отпусната само без данък добавена стойност. За изпълнението на строителните дейности са предвидени обществени поръчки. Очаква се ремонта да е приключил до началото на новата учебна година.